Сега, това е първи жилище на 1,20 от земята. Има собствен ход, един вид от тези стълбички, в който директно се влиза в апартамента. Това е като веранда. Тук имаме хол, кухня, трапезария и баня с тоалетна. Пак около 4 квадрата. И тук имаме спалня. На 1,20 дигнат от земята. Нали, не е на земята. Така, много повтарям. Има самостоятелен вход от верандичката, стълбички към улицата. И има и вход, който е от самата сграда. Това е входа на самата сграда по тези стълбички. Входна врата, нали? Стълбите за по-горните апартаменти. И това е де-факто официалния вход. Влизаме. Хол, кухня, трапезария. Кухнята е на тая стеничка. Това е верандичката с собствения вход и стълбички. Въобще не е лош. Тук имаме спалничката. Баня с тоалетна.